О, мале! А само те ли са болни? Така ли ще стане? Безполезна смъртна глупачка. Продължаваме ли с 21 глава? Аз съм готова, няма да плача. Няма да плача. Стига деса, защо пък ще плачеш? Защото е много емоционален момент. Добре, ама тук ли е? Или по-натам? Не. Айде. Непознатият излъчваше чувствена грация и спокойствие. Това прилича малко на Елайче. Той бил без маска. Ей, това изречение къде беше? Гласът му звучеше като мъркане на любовник, от което по тялото ми пузнаха тръпки и докоснаха всеки мускул, кост и нерв. И защо лъже? Те нали могат да разберат, когато някой лъже? Какво става сега? Харесваме разговори. Мога ли да те придружа до някъде междувременно? Разтъпям се. Само си представих сцената, в която се появява с ръката в джоба, с черните дрехи. Защо тази нощ всички чудовища са пуснати от клетките си, независимо от кой двор са? Добре, значи сега какво излиза? Че само двора на пролетта ли е омагиосан с тия маски? Или само те ли са болни? Какво се случва тук? Другите нямат маски. Само двора на пролетта. И той е нарочно. Това е изречение. И аз мога да ходя където си искам да се приведа. Уж беше забранено. Тамлин сигурно се появя. Не, Люсиен. Безполезна смъртна глупачка. Колко е мило. След тези думи той млъкна и ме метна на рамо като чувал с картофи. Какво? Да намери девицата. Тази нощ там няма да бъде елфът, когото познаваш. Няма да знае дори името си. Магията ще погълне всичко в него, освен онази единствена първична заповед, тази нужда. И коя е девицата? Никой не знае, докато не дойде моментът. И той трябва да избере една от елфите. Аз си представям, че той няма да отиде при елфите, ще се озове обратно вкъщи. Така ли ще стане? Много интересно. Леле, много любопитно ми стана. Какво? Чакай, пак съм объркана. Имаш късмет, че те намерих. Защото иначе той щеше да те подуши и да те вземе, но не Тамлин щеше да те вкара в онази пещера. Верно ли само това ще кажеш? Тази нощ не е за любов. Трябва да тръгвам. Но пък, сладкото е, че Люсиен знае, че Тамлин иска нея. Неистина. За 5 минути и тръгвам. Да изчакам ли? Че стигнах точно тя е пред него. И къде си ти? Тък му стигнах до ъгъла на коридора, когато пред мен изникна висока мъжка фигура. Лунната светлина, която нахлуваше от отвореният прозорец, бе посребрила маската му. Да. Отиваш ли някъде? Голите му гърди бяха нашарени с фигури, изрисувани с тъмносиня боя. И размазаните петна. Боже Господи. Опитах се да не обръщам внимание на факта, че рисунките продължават и под пъпа му. Край. И сега? Не, това с тия ногти просто не мога. Не мога да си го представя. Разбирате ли, някой да ми изпрати видео или нещо на тис ногти. Искаш ли? Да. Не мога. Аз си представям Хиксмен. Пиши ми, после ще ти ги пратя. Добре. Ти да нямаш. Да. Ти ме подлудяваш. Търсих те, теб нямаше. Се наложи да избера друга. Мали! Аз потрепнах и затворих очи. Не, тя ме помоли да не съм нежен. С теб обаче щях да съм нежен. Боже! Мале! Това време щеше да е много,
много дълго фейра. Да го ударя или да го прегърна, не знаех. Оу, мале. Мале, всичко си представям. Ич не му дава задна. Никога повече не престъпвай заповедите ми. Каза той с мъркащ глас. И тя. Не ми казвай какво да правя. И съсках. И не ме хапи като някакъв побеснял звяр. Право ще го уби. Издиша рязко. После изръмжа и се отдалечи. Край на 21 глава. Ако съм на фера, Подивял. направо такъв шамар ще да му опукам. Подивял бе, той е в опият. Няма нищо, аз бързо ще го правя да се съвземе. Шамаха по той. 20-та глава беше много така търгачана и 20 по същата. Така става още по-хубаво. Ето те търсихте. Искам да го отбележиш в удивителни. Много удивителни. Чакай, много. ето, червено, айде. Не бе, то ясно, че тук то мирише на нещо, разбираш ли? Къде да го Много търся удивително. сега? Къде беше? 20-та накрая. Някъде. Всъщност това става във втора глава, Ето го. нали? Ето така търсихте. Втора глава, втора книга. Да. Да. И искам, като стигнеш глава 40, задължително ще я прочетем заедно. Добре, отбелязвам си. Значи искам да ти кажа, че аз в продължение на 15 минути се напикавах да се смея на това. Тя е нещо. дълга тая глава, бе. Мани, че не. дълга, ти знаеш ли колко съм се забавлявала, колко съм се смяла. Знаеш ли, аз пък искам, ако не си чела на устоимото желание да се влюбиш във врага си, да я четеш с мен. Ако на това си се Не смяла, съм я там чела. ще пикаш от смях. Разбираш ли? Ти си чела Дойде първото. време за второто ми изпитание. Да, на второто изпитание. Какво е изпитание, бе Боже? Това е за мен е най-забавната сцена от цялата книга. Ама от втората нататък са пет. Не знам, аз втората книга много ревах. Втората е повече към любовта към Фейра и Тристан.